которого ведет Нитиденска. Играме Watch Your Boss на македонски. Убий го твоят шеф. Така, уживайте. Сега починяме вака. Така, Watch Your Boss. Да стисниме Enter. Шо? И почуваме. Долу сме ние. Еве го нашия чеф. И ние трябва да го тъпаме нашия чеф. Що бе wrong? Дали можем... без болката. Чега, що е? Ай, са, пиша оранжево. What? No when. No want. No worry. No when. No want. No worry. No when. Ноички може. Може са ноички да го тепаме. Оооо, шит! Що му направихме на шефот? Цяла канцелария ли що е? Окей, пинаме. Значи ово ни е чистят, свикни ме чистят, за да ни изчисти. Ja, imamo drugo. Čak imamo... Dosta, be, no. It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay late. Again. Se šo go te pa, ne? Your project has to be completely redone. Se stop. Имаме, значи сега вземаме, ке отепаме со кишовен бефме. Айде со... Што е ово? Со закачалка. О, доста му ме. Оу, шит. Дали го видите ова доле на вратот, што е тука? Evo, čisto se, okej. Shit. O, Dor. Što se ga? Dor. No. Wrong. It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay lean. Okay. Again. With no overtime. I saw. Oh. Što se je? Što mi je vratno? Ne.
Окей. Пример. Значи, той гон, какво ще гледате, пишу е скор 6 от 17. Окей. Сега. О, о. Той желал видео, ако ви се допълно ставите лайк, докато ме дисхиане, но да ще кажем така да за вас и пишете в коментари дали сакате пар 2 долу и пишете дали сакате, слободно пишете пар 2 долу видео, ако сакате. И това би било този за видео, ако ви се допълно ставите лайк, докато ме дисхиане и ки се видим с новено видео. Чао!